На 7 декември се навършиха 109 години от рождението на идеалист и хуманист, любим поет на България Никола Йонков Вапцаров. Отиваме в неговия Софийски дом, където живее от 1940 до 1942 година, когато е осъден на смърт и разстрелян. Добре дошли в последния дом на Никола Вапцаров. Днес това е неговия Софийски музей на улица Ангел Кънчев 37. Един много богат като ръкописно наследство, вещи, снимки и художествена колекция музей. Едно от най-ценните притежания на музея, това е тетрадката Сампа, така наречената Сампа, на името на собственика на фабриката, хартиената фабрика в Бело, Самуел Пътек. Аз я наричам тетрадката Братство на поетите, защото, както виждате на лицевата част, е името на Антон Попов. Той тук си е записвал уроци по-френски в затвора, били са в една килия с Никола Вапцаров, много близки приятели, неразделни в живота, оказват се такива и в смъртта, макар че Антон Попов се жени преди разстрела, неговата приятелка тича, събира всички необходими документи, вярвайки, че ако те сключат брак, той ще бъде помилван. Този брак се е състоял, но след церемонията Антон Попов е убит заедно с другите петима и Вапцаров. На гърба на тетрадката Сампа е записът на стихове, на последните 7 стихотворения на Вапцаров, писани в затвора преди разстрела. Така че това е една наистина изключително могъща като излъчване последна Вапцарова тетрадка. И тук е оригиналът на Прощално и предсмъртно. Те са два запазени оригинала и в двата стихът в Прощално е: понякога ще идвам в съня ти като нечакан и неискан гостенин. Не е запазено това прословото лище, на което съпругата Бойка Вапцарова твърди, че е имало по-мек вариант на началото. Понякога ще идвам в съня ти като нечакан и далечен гостенин. Така че тетрадката, която е Братство на поетите, е изнесена накрая от трети поет, от Младен Исаев, който е с по-лека присъда в същия процес, като част от тялото му в крачол на панталона му, и после е била с него в два концлагера, в които той е бил изпращан. Изключителна реликва. Това, което тази година, без да е юбилейна, предизвика наистина неописуем, бих казала, интерес, това е Малкият червен бележник. Каква е неговата история? По времето на интернирането си в тогава селцето Годеч, днеска е град, хубав планински град, Вапцаров на 30 май той пише първото стихотворение в този бележник Пролет, отвън колхае на люлях, защото Вапцаров има три пролети в своето творчество. На вратата се звъни, той е арестуван и взима в бързината този бележник. Занася го в Годеч, където е интерниран за 3 месеца, и там на 5 юли 1941 година записва може би най-драматичното произведение в своето творчество, Не, сега не е за поезия, в което вижда как мастилото се превръща в кръв, което наистина е едно предсказание за собствената му гибел следващата година. Това, което е още една от най-сакралните ключови реликви, според мен това е посмъртната маска на Яворов, която е сложена на едно много необичайно място, над леглото, над мястото за отдих, за ласка. Така че първото нещо, което е виждал Никола Вапцаров и неговата съпруга, не знам как му е разрешила това, това е знакът на смъртта. Нали? Да ти виси посмъртната маска на твоя кумир и кумир на цялото семейство, защото Яворов е приятел на Йонко Вапцаров и те заедно са се борили за освобождението на българските земи в Македония, е наистина шокиращо. Сред притежанията на Софийския музей е и Световната награда за мир.
едно изключително признание въобще за българската литература, тъй като Никола Вапцаров е единственият български творец, който някога е получавал тази награда. На лицето ѝ е гълъбът на Пикасо. В журито на тази международна награда е Федерико Жолио Кюри и всички останали членове, които увенчават български автор, са наистина леви, но световно известни интелектуалци. Вапцаров получава наградата посмъртно, 52-та година, когато е годишнината, 10 годишнината от неговия разстрел, а самата церемония през 53-та година, много тържествена, с присъствието на огромно количество световни творци. Наградата е получена от майката на Никола Вапцаров, така изумителната баба Елена Вапцарова, една банска лика, която е една от най-великите българки, защото тя е с блестящо образование, с американски колеж, знаела перфектно английски, но прави и чест, че тя никога не сваля обикновената си банска лийска носия и така е ходила по цял свят, където е била канена на различни форуми, така приема като една българка, една достойна банска лийка и наградата на своя син. Никола Вапцаров живее в този дом на абсолютния център на София, не защото, както твърдеше един покоен вече историк, е получил пари от Коминтерна или от някоя друга централа, а защото неговата леля, Магда, или както банскалийски я зоват Манда Кондова, е емигрантка в Америка и тя е придобила този имот, но всъщност не го е ползвала. И когато умира 8-месечния Йонко, синът на Бойка и Никола Вапцарови, умира и старият Йонко, тя решава да предостави това по-комфортно жилище, което им се е видяло мисля като дворец след другите скромни, мизерни квартири, на своите племеници, като в тази по-голяма част живеят Никола и Бойка Вапцарови. В по-малката стая живеят неговия брат Борис и снаха му Венера. Никола Вапцаров е написал едни невероятни, не много известни писма на Бойка Вапцарова. Те са шедьоври на, както се казва, епистоларната проза. Има сравнение с Петрарка и Лаура, с Яворов и Лора. И наистина по един много красив и много всеотдаен начин Никола е обичал своята Бойка. Той е посветил, може би, най-красивата поетическа балада, лирическа балада Прощално, макар че всъщност, когато се вчетем внимателно, ще видим, че това е едно произведение на несподелената, на нещастната любов. Не ме остави ти отвън на пътя, вратите не залоствай. Това, което е достатъчно, за да обичаме Никола Вапцаров, е, че той е един революционен дух, един свободомислещ човек, който не би се подчинил на никой режим, винаги би бил в опозиция и с тежка съдба, и един много талантлив, много модерен, много различен, много истински български поет. Понякога ще идвам в съняте, като не чакам и не искам гостени. Не ме оставяй ти отвън на пътя, вратите не залоствай. Не ме оставяй ти отвън на пътя, вратите не залоствай. Ще презна ти кротко, ще приседна, ще вперя поглед в мрака да те видя, когато се наситя да те гледам. Ще те целуна и ще си отида, когато се наситя да те гледам. Ще те целуна и ще си отида,
на тихо кротко ще приседна. Ще пере поглед в мрака да те видя. Когато се наситя да те гледа, ще те целуна и ще си отида. Когато се наситя да те гледа, ще те целуна и ще си отида.